Добър ден, казвам на господин Христо Христов, кмет на район Младост. Разкажете ни първо какви проекти успяхте да осъществите през предходната 2020 година? През миналата година, която беше изключително тежка за всички ни, въпреки това успяхме да направим доста неща. Ще започна от инфраструктурните проекти, които бяха реализирани. Ще започна отгоре надолу, както се казва, от района, от Младост, от Възраждане 4, където изцяло бяха направени наново паркинги, градинки, алеи, тротуари, бяха изградени нови такива, разбира се, кътове за отдих, ново осветление, беше извършено и залесяване на голяма част от района. Този район не беше, както се казва, ремонтиран от както е направен, повече от 30 години. Стана изключително добре, хората са доволни. След това реализирахме още доста проекти в инфраструктурно отношение. След направата на големите булеварди, знаете, че общината и господин Портних, политиката е да се влезе в междублоковите пространства, в градинките. Бяха изградени доста големи паркинги. Един е тук малко по-нагоре от нас, на улица Милосърдие. Чисто нов голям паркинг около улица Капитан Райчо, Поп Харитон, беше извършена рехабилитация на уличната мрежа и тротуарите. Беше изграден мини парк на улица Капитан Райчо, както обещахме преди изборите 2019 година. Още доста неща се направиха, сега да не ги изброявам. Тази година, ако сте прочели, са отпуснати едни сериозни средства, ще се отпуснат за благоустрояване на детските площадки. При нас в Младост има 127, от които половината горе-долу са изградени наново. Значи все още имаме доста детски площадки за ремонтиране. Програма има също за уличното осветление, изцяло LED осветление, което ще бъде изградено в нашия район. Надявам се да продължим тази година с Цар Освободител, който е един изключително важен за града ни булевард. С неговото... Той ще бъде изграден наново, както се казва, защото той тази му част, която е от улица Поп Димитър до изхода към Аксаково, не е направен. Надяваме се да започне да се прави тази година, но понеже проектът е много голям в обем, много голям обем със строителните работи, не знам кога ще приключи. Надявам се проектът да е готов в скоро време. Миналата година беше извършено проектирането. Доста неща се правят наистина, но те така са по-дребни, да не занимаваме вашите слушатели и зрители с тези неща. Ако нещо конкретно искате да питате, ще ви отговоря. Какви трудности срещнахте като районен кмет? Те трудности са ежедневни, защото всеки гражданин иска точно пред неговия блок да бъде направено и веднага. Тук са трудностите. Миналата година и по-миналата година имаше програми на общината за облагородяване на предблокови пространства. За съжаление не се включиха много хора, а това са безвъзмездни средства до 5000 лева, които се отпускат, като условието е самите те да си направят проект и със собствен труд да облагородят градинките. Всичко друго го плаща общината. Не беше много голям интерес, въпреки че имаше хора, които го направиха. Надявам се тази година да продължим с благоустрояването. Имаме проекти за Възраждане 2 долната част, за Възраждане 1 долната част, за Младост 2 долната част, горната също много неща се направиха миналата година. Улица Блян в Възраждане, улица Хансе Вар в Младост, цялата беше изцяло ремонтирана и направена. Подходни стълби бяха направени в Младост 2. Продължаваме с проекти в квартал Победа, където много отдавна също не е правено благоустрояване. Надявам се тази година и за там да се отпуснат средства. Района около улица Капитан Райчо също продължаваме с ремонт на самата улица Капитан Райчо, която е в много тежко състояние. И между блокови пространства. Това са основните неща, които предвиждаме за тази година. А кои са добрите практики, които вече сте направили и съответно бихте повторили и занапред? Ами то човек се учи от грешките си. Сега като правихме и миналата и по-миналата година ремонтите, се видя, нали, горе-долу какво е желанието и на гражданите и къде евентуално може да се сбърка. И вече това нещо се прилага при новите проекти.
Благодаря ви за това интервю.